Преди един месец някъде, може и 40 дена, снах си едно служение, което беше. Я получила изцеление онлайн, я смотрела ваше богослужение онлайн. Преди да пускам това служение, 2-3 дена някъде, като бива в туалетната, по голяма нужда имах кръв. И я как била в служението и казвам някой получава изцеление. И аз приех за мене изцеление. И благодарих на Бог. На сутринта, като отидох, нямаше нищо. Слава Бог! Предавам цялата слава на Бог. Слава на Бог, слава. Изцеление! Ката изцеление? В името на Исус. В името на Исуса. Кръвотечение е имало. Кръвотечение. В туалетната, като е ходила, по интернет е получила изцеление. Имал съм слово на знание за човек, който получава изцеление на дебелото черво. Тя го е приела за себе си и край повече не е имало кръвотечение. Слава да бъде на Бог! Слава Богу! Бъди свободна в името на Исус! Бъди свободна в името на Исус! Нека си ти кажем слава и да влезе.